Член 38. 1. Целите и задачите на обучението, структурата и обемът на съдържанието на дейностите, насочени към развитие на интересите, способностите и компетентностите на децата и учениците, както и очакваните резултати се определят с програма за обучение, по която работи групата. 2. Програмата за обучение се изготвя от учителя, който ръководи групата в съответната организационна педагогическа форма, и се утвърждава от директора на Центъра за подкрепа за личностно развитие или от директора на Националния дворец на децата. Член 39. 1. Продължителността на дейностите в различните организационни педагогически форми се определя в учебни часове. 2. Учебният час е 1. За деца и за ученици до клас – 30 минути. 2. За ученици от видох клас – 40 минути. 3. Почивката между отделните часове е от 10 до 30 минути. Член 40. Дейностите в организационните педагогически форми се осъществяват в съответствие с 1. Интересите, свободното време и възрастовите особености на децата и учениците. 2. Плана за обучение. 3. Правилника за устройството и дейността на Центъра за подкрепа за личностно развитие или на Националния дворец на децата.